Здравейте, аз съм Сани Илиев. В момента ще ви науча как да храните човек. Ани Стоянова, дай ми една лъжица и едно мляко. Така, млякото си го заври в газа, майка ти дева, шива на тъпа. Млякото си го заври в газа, бе. Аз съм рапъчил днес, разбираш ли ме ти, и мога да измислям рими откъде ли не. Ти си педерас с остана говна. Нема кой да те спре, хой се еби с кучките, не. Аре бе, нещастник, майка ти дебало на газа. И кво като кво. Майка ти дебал е нещастник, само обещаваш да те яд, майка ти деба. Моя газа си го фанал и си му наврял газа в на работа на циганетата. Майка ти деба. Най-вече ще повтаряте майка ти деба, защото майка ти деба най-можете да го нервирате и после почвате нещастник да ти еба майката. Фъкин да, шибано копеле ти взема газа, ти го завра в някаква, ти направи чекия, ти взема газа, ти го завра в някакъв канал, някакви такива почвате и го псуват, разбирате ли ме? Разбрахте, разбирате ли ме? Разбирате ли ме? Разбрахте ме. Нали? Разбирате ме. Разбрахте ме. Ага, добре. Разбрахте ме. Разбирате ме. Айде, аз съм Сани Илиев, до мен Ани Стоянова, да ви е яд, да сте съгласни. Разбирате ме, нали?